Здравей! Ти слушаш аудиостатии, част от подкаст Животворна. Тук ще чуеш едни от най-интересните статии, публикувани в сайта животворна.com. Здравейте! Аз съм Евгения Сгорова, консултант по здравословен начин на живот и клетъчно хранене. Помагам на осъзнати родители да намерят баланс в семейството си и да осигурят здравословна и хармонична среда за децата си. Днес ще ви представя своята първа статия в Животворна. Свободата да се изцапаш или когато чистотата стане страх. Наскоро проведох разговор с дама, работеща в детска градина, която ми сподели нещо много тревожно. Вече има деца с фобия от това да не се нацапат. Замислих се над този въпрос и в съзнанието ми много ярко се появи един спомен, в който майка започна да се кара на детето си, че е пипало земята, изцапало е ръцете и обувките си, след което извади няколко мокри кърпички и започна усърдно да трие мръсотията. Да, и на мен ми се е случвало да правя забележки на децата си, особено когато излизаме официално и не е било време за игра. Сигурна съм, че и на теб ти се е случвало или си ставала свидетел на подобни ситуации. Като майка на две момчета, имаща късмета да живея в къща с двор, съм наблюдавала с умиление колко добре децата играят и се забавляват, използвайки пясък, пръст и кал. Прекарвали са часове наред в градината с радост и в захлас. След това, разбира се, ми е било нужно голямо търпение и любов, вода и сапун, за да може отново да позная калните си човечета. Днес искам да ти припомня, защо е добре да позволяваш на децата си да се изцапат по време на игра навън, къде е границата и какви са ползите за здравето им. Ползите от досега са земята. Попадала ли си на снимки или клипчета, които показват играещи в калта, скачащи в локви, усмихнати, щастливи и доста изцапани деца? А чувала ли си за горска детска градина? Това е форма на предучилищно възпитание, което води началото си от скандинавските страни и става все по-популярна заради ползите върху моториката и психическото развитие на децата. Играта с кал, пръст и пясък е изключително полезна за децата, защото им позволява да се заземят, да се успокоят и да изпитат наслада от допира до живата природа. Различните текстури, температури и плътност на калта стимулират тактилната система и проприоцепцията, усещането за тялото в пространството. Това е изключително важно за развитието на финната моторика и нервната система при малките деца. Микробиом и здраве. Както знаеш, кожата е най-големият орган в човешкото тяло. Това, за което може би не си се замисляла, е, че кожата е населявана от огромно многообразие от микроорганизми, които образуват кожния микробиом. Все повече научни изследвания показват значението от здравия чревен и кожен микробиом и връзката им с мозъка. Също така показват пряка връзка между липсата на излагане на микроби в ранна детска възраст и повишаването на случаите на алергии и автоимунни заболявания. Едно от най-интересните открития е свързано с бактерията Mycobacterium vaccae, която се среща естествено в пръста. Изследвания показват, че контактът с тази бактерия през кожата или при вдишване по време на игра стимулира производството на серотонин в мозъка. Това обяснява защо децата се чувстват по-щастливи и успокоени след игра навън. Рискът от изграждане на фобии. Постоянното използване на мокри кърпички и забраната за пипане на земя от страна на родителите може да развие от децата страх от изцапване. Този страх често се предава от родител на дете чрез поведението, понякога съвсем несъзнателно, чрез така нареченото социално учене, когато децата наблюдават реакциите на възрастните. Във вече споменатите горски детски градини се организират така наречени кални занимания и игри по време на дъжд. Използването на специално защитно облекло, като гумени бутуши и дъждобрани, служи като инструмент за социална адаптация. Така оборудвано, детето може спокойно да се забавлява и да учи в реална среда, без страх от изцапване, настинка или социално неодобрение.
Как ти се струва? Може ли да пробваш и ти? Природата срещу дигиталния свят. Съвременните деца са жертва на повсеместно заседяване, от учебната скамейка до дигиталните устройства. В днешния дигитален свят природата се явява като лечител на прекомерното използване на устройства. Природата ни зарежда с енергия и служи като филтър за стреса, натрупан в детската градина и училище, като възстановява психическия и физически баланс чрез директния контакт с живота. Свободната игра и като лечител. Свободната игра е основният инструмент, чрез който децата се успокояват и успяват да филтрират натрупаното напрежение. Когато тази свобода бъде ограничена от крайни хигиенни норми, психическото и физическото им здраве страда, тъй като те се лишават от микроорганизми, ценни за микробиома на кожата и рискуват да развият трайни фобии от нацапване. Свободната игра сред природата е право на всяко дете, което му позволява да изживее детството си пълноценно, а периодът на калните занимания е просто ценен етап, през който може да преминеш осъзнато, осигурявайки на детето си нужната свобода и подходяща екипировка. Чистотата е нещо прекрасно, навик, който е нужно да се изгражда постепенно, последователно и не на цената да плашим децата и да предаваме собствените си страхове. Да позволиш на детето си да пипа земята, да моделира скал и да се изцапа му помага да бъде психически устойчиво и физически здраво, защото допирът до нещо живо носи наслада и лекува. Обърни внимание на това как ти самата се чувстваш, когато излезеш на разходка сред природата, когато работиш в градинката си или докато пипаш цветята и пръста в саксиите. А дали не ти се иска и ти да се присъединиш към играта на децата в пясъчника или да си направите кални топки и фигурки? Ако статията ти е била полезна или интересна, сподели я с приятел. Ако искаш да се свържеш с Евгения, нейн контакт ще оставя в описанието на това видео. Абонирай се за канала ни, за да не пропускаш следващите аудиостатии. Потърси ни във Facebook и Instagram. Ние от екипа на Животворна те очакваме на животворна.com. До нови срещи!